Добър вечер с предаването на 4 очи. Тази вечер с моя гостинин. Събеседник, да, моя събеседник. Аз се казвам Пачо Пачев от Пачевица. Известни сме, моят цел е известна с пачите яйца, които ги правят в цяла България, много са хубави, особено по Коледа и Великден. Няма значение, това е за мен. За моя събеседник става въпрос. Поканил съм моя приятел. Господин Дундурков. Господин Дундурко. Аз се казвам господин. Да, вие сте господин, нали? Не сте женен. Женен сте, вие сте господин. Не, казвам за господин. И фамилията ми е Дундурков. Да. Дундурковица. Да, за нашите слушатели, за нашите зрители, той да кажа. Много ги дундуркаме. Да, това го чакай да кажа за какво става въпрос, за какво съм ми показал тази вечер. Слушателите, т.е. зрителите, защото не сме радио. Зрители тази вечер съм поканил господин Дундурков по специалната работа, тъй като той е основател на един от най-яките български клубове в България, който за сега няма кой знае каква посещаемост, но се надяваме да стане голям, много широко посетителски, а именно става дума за клубът Алкомания. Той е главният алкоман, нали? Да разясним темата за алкоманията. Сега, дами и господа, живеем в България. 21 век. 20. Не 21? 20. Добре, 20 век. 20 век. Де факто казвам, има много алкохол. Има много алкохол. Явно има много алкохол. Не, малко е. За алкомани като вас, вие унищожавате всички алкохол, подявалите. Не, то е много алкохол, ама е малко. И добре, нали? Малко алкохол, уж много алкохол. Да, разбирам за какво става въпрос. Окей. Кажете за вашия специален клуб Алкомания, широко известния в България. Има там само алкохолици. Да. Ама алкохолици от 20 водки нагоре или от 10 бири надолу? Не, професионалисти. Професионалисти, да, сериозно малко. Сериозни пиячи, като седят на маса, докато ви е чашата и чашата няма. Да. Да ви питам един въпрос за вашия алкомания. Според вас, колко бира може да изпи един истински алкоманяк? Това е труден въпрос. Прав сте, труден, но все пак вие сте алкоман, тъй че би трябвало да знаете, вие сте главният алкоман. Сега ще ви кажем. Де факто казано, като седя се пие бира, се пие бира. И като пиеш бира, пиеш повече бира. Като пиеш повече бира, отива много бира. Да, мисълта ви е силно известна. Разбрах ви. Де факто казано, сега бирата си е бира. Да. Ама много бира, още по-добре, много бира. Да. Значи разбрахме за... значи... Колкото може да пиш, още повече. Да. Браво. Да, другия въпрос за мен е така важен и за моите гледачи. Гледачи. И има и още нещо важно. За бирата го, нали или? Да. Кажете за бирата, какво става въпрос. Трябва да имате и много цигари. Добре, а за хората, които не са като мене, т.е. аз не пуша и не пия. Погледам, пивам, но нали нормално, не в клуб Алкомания. Ти какво и търсиш тогава ме разпиташ, що не можеш да пиш, не можеш да пушиш, значи и пуши не олиш, отначало вари си служи въжето. Чакайте, господин Дундурко. Аз съм господин Дундурко бяхте, да, сигурен съм, че съм бяхте. Дундурков. Аз съм господин. Виден. Аз съм господин. Вие сте господин, да, това го разбрах. Аз много ви уважавам, уважавам ви. Аз съм господин. Чакай да ви питам сега. Значи, тъй като аз не съм кой знае какъв алкоман, но искам да стана алкоман. Разбрахме колко бира трябва да изпия, колкото повече, толкова още повече. Според вас, каква музика трябва да се слуша по време на тази алко история? Съседи, сега ще ви кажа. Градил или акилия, градил или акилия. Опа, той наградил скилия с много бира и мезета. Така.
Този, каква е тази песен? Аз за първи път не чувам. Белите манастири искаш, мамо. Оле, майко, добре. Значи разбрахме и каква музика. Белите манастири, това е силния, широко Какви известна. бели манастири? Аз си казах, че трябва да слушаш. Какво? Какво трябва да слушаш? Белите манастири. Явно хорови се играе на вас като опините. Не вижте. Обещавам да не пуша, само по 2-3 кутии на ден. Да. Обещавам ти много неща. Обещавам. Добре, господин Дундурков. Чакай. Обещавам Бож да не пия, само по 2-3 каци на ден. Да. Господин Дундурков, чакай да спрем до тук Моля, темата с музиката. аз съм господин. Вие сте господин, това го разбрахме вече. Аз съм господин. Да, вие сте господин. А госпожа Дундуркова има ли във вашия живот? Те са много дундурковци. Дундурковци или дундурка? Една дундурка ме интересува. Или има няколко дундурки да ги дундуркат и всяка вечер? Всяка вечер има дундурка. Да дуркам. Добре. Явно дундуркат и по доста дундурки и всяка вечер и накрая дундуркат и... Ама ти кажа Няколко често, дундурки. нямам харем. Само една е. Една е във вашия живот или една е във вашата спалня? У дома. У вас. А Една. иначе имате няколко спални, предполагам. Не, една. Като пините винаги в една и съща спалня ли са в природите? Не, последния път е доста жената и спал у курника. При кокошките. Значи там сте за до дундурка ли за на последно? Не, Сабана имаше много яйца. Лечи се, че сте били при кокошките. Явно сте и дали тласък в живота. Трябва да отива в мой курник. Нещо за яйца, не за друго. Така, за следващия ми въпрос към вас, господин Дундурков, за вашата алкомания. Вашите абонати как върват? Доволни ли са от вашия клуб? Да. Чакайте, значи обажда ми се по радиоточката, в момента ми казват, че госпожа Мария Спасова от Русе, която е един от вашите върли почитатели на вашия клуб. Фенка, да, ми се обажда, че Ще дундуркам. вчера си забрал да я почерпиш. Каква е тая работа? Кога? Вчера ми се обаждаха точно в момента получавам съобщение, тя се обажда на нашите горещи линии и ми каза, че вчера си забрал да почерпиш. Не съм. Госпожо, били сте Черпи пияна. я. Били сте прекалено пияна и сте го забравили. Той ви е черпил, другия път вие да го черпите. Черпих я. Ама не е помня. Явно и тя вас не ви помни. Явно Не те е помня. станало. Вашия клуб алкомания се увеличава с всяка измината. Тук получавам някакви съобщения. Само за днес имате Таскояева! Ох, мамале, о, котю, о, бате, о, чарено, мои петли, о, мале, коти мисля. Оставете журналистката тук на другата. Аз говоря за лука, бе, дояди ми са лука, със сланинка. Този лук е за следващия ни гост. Той е Лучко Лучкович от Лучковица. Те там само лук едат и няма Ах, мамале, как голяма глава. Оставете го. За вас имам едно шишенце вино. Вино Кабарне Совиньон от 1453 година. И аз ко ще го правя? То много дърто е. Нали уж дъртите вина са били хубави вина? Не. Червеното вино най-хубаво. Ето Кабарне Совиньон. Не ли червено? Не ме интересува, много е дърто. Искам. Дърто, ама една бутилка струва 100 000 лева една бутилка. Аз ви черпа с две. Тъй като нашето радио е доста богато финансирано, а вие сте голям човек с вашия клуб. И така решихме да ви обчерпим днеска. Но се притесняваме едно нещо, тъй като вие сте основателя на този клуб и май няма да ви стигнат. А вие, господине, ко ще пием сега след малко? След малко, господине, ще си глътнем. Измислил съм, чакайте, леко не бейте повръща по време на предаване.
Измислил съм след малко да глътнем по една суха водичка, суха. Не мокра, суха водичка, много добре е така. Ти мен за наркоман ли ма имаш, човек? Не, господин Тодорков. Не, господин Тодорков, чакайте, успокойте се, не. Това не е това, каквото си мислите. Сухата водичка е много хубава. Не е наркотик. Значи сухата водичка е много хубаво нещо. Помага особено след, как да го кажа така, пиянска вечер, така като глътните една суха водичка или както го казват, газирана водичка, нали, суха газирана водичка е едно и също. Содичка, да, содичка, не се ядосайте, никакъв наркотик не ви давам. Суха вода. Така. Аз съм водил там, Къде? суха вода. Суха вода? Да. Селото Суха вода? Да. Да, там е много добре, там имам един приятел, така виден ваш Много е добре, вярно е. почитател. Вярно е, че като така къщи има много, ора има много, ама не се виждат, всичко отива към гробището, стара. Друг въпрос, господин Дундурков. Погребална агенция, покой. Да. Така, значи... Да ме ориентирам? Не, за сега не съм затръгнал нататък, но когато ми дойде времето... Имам колега, да се занимава с камъни, всеки. Да. Аз ще ви го скувам, но така. Да, хубаво, но в момента не съм тръгнал нататък, като тръгна. Ще ви се обада със сигурност, спокойно, господин Дундурков. Добре. Да питам друг въпрос. Когато пиете така добро количество алкохол, нали, добро да ви стане весело, да ви се замъти малко главата от 4... Чакай малко. Булята ни я разрешава. Коя е булята? Булята ни я разрешава. Какво е това? Обяснете на нашите хора. Сега, дами и господа, булята е буля. И аз не знам какво означава. Само той знае. И булята е буля. Нева дока на жената булята. Имаш буля и без 2 газа. В моя случай ми майба 2 газа. Това ще питам, какви жени харесвате и след като си глътните? Или вие имате жена, вие сте женен, вие сте господин все пак, нали? Вие бяхте господин. Но ваши привърженици... господин. Аз се казвам господин. Да, вие сте. Да, вие сте. Аз съм господин. Вие сте господин, да. А ти как беше? Аз ли? Как бяхте вие? Заглавието ви какво беше, че не го Аз вече забравих толкова много ракия покрай мене, аз накрая станах и аз раки джасов. Моля, само не дайте повръща вътре тук в студиото. Не, чистата.